Обиколихме цялата страна, за да изберем най-интересните български семейства. Тази вечер ще ви запознаем с две фамилии, които никога досега не са се срещали, но са готови да разменят живота си и жените си. Албена и Александър Бояджиеви живеят в луксозна къща близо до София. Ежедневието им не би било възможно без удобствата на големия град. Те са строги родители, а графикът на децата им е разчетен до минута. Свилена Рачева и Никола Миладинов живеят в каравана насред полето. За тях щастието е да бъдеш в хармония с природата. Децата им растат в пълна свобода. Какво ще се случи, когато една жена, влюбена в лукса, размени живота си с жена, отказала се от всичко материално? Ох, не. Ох, искам да се махна от тук. Гребнете сега по една шепичка и помиришете почва. Той яде. Не е страшно човек да си хапне малко почва. Няма да докосна нищо. Ако ти се беше появила в някой от този, щях да те разкъсам. Аз имам идеалния живот, прекрасни и умни деца, съпруг, който ме подкрепя. Финансово сме добре, къщата ми е страхотна. Няма нещо, което да съм искала и да го нямам. Албена и Сашо изживяват мечтата на стотици хиляди българи да имат собствена къща в близост до София с всички необходими удобства. Аз обожавам дворците, затова се постарах в моя дом да направя един малък дворец. Камината ми е правена по поръчка, много от мебелите са ми правени по поръчка. Това е любимата ми баня в къщи. Аз много се гордея с нея, защото, както се забелязва, тя също носи кралска атмосфера. Двамата изкарват парите си от търговия с захарни изделия. Аз работя като търговски менеджер. И аз работя. Къде бе? В същата фирма. Домът на Бояджиеви изисква всекидневни грижи, които обаче се поемат от домашната помощница Ани. За мен чистотата е много важна. Аз съм много гнослива като личност. Случвало ми се дори в хубави хотели, когато отиваме на почивка, да връщам камериерка по 2-3 пъти да ми изчиства отново банята. За мен е допустимо да си ни сресан, ни изкъпан, ни угледен, семейството ти да изглежда по този начин, децата ти да са мърляви. Просто не приемам мръсотията под никаква форма. Ходим по ресторанти, по клубове, по дискотеки. Като всяка самоуважаваща се жена, ходя на фризьор, маникюр, обичам да се поддържам и да изглеждам добре. 8-годишната Рената и 11-годишната Алекс имат стриктен график и никакво свободно време, тъй като двете деца посещават многобройни извънкласни занимания. Дай. Повече силата. Целите пред Рената и Алекс са винаги високи и когато те не ги постигат, последствията не закъсняват. За мен четворката в къщи е двойка. Много бързо трябва да се поправи, има и санкции за това. Изтъркват им се приложения от телефона, забранява им се да гледат телевизия. Свилена и Никола отглеждат трите си деца на пуста поляна в околностите на София, но далеч от удобствата на големия град. От 9 години съм с Никола, с когото живеем в природата. Преди да избяга от цивилизацията, Свилена е била едно от момичетата на легендарното шоу Невада, а след това постига кариера на модел в Америка. Много се радвам за този период от живота. Бил един прекрасен урок. Сега сме на следващия. Никола пък е потомък на славния род на братя Миладинови и израства в център на София. Той е един чудак-лудак за много хора. За мен е разликата между 200 лева, 2000, 200 хиляди и 2 милиона е малко по-лъскави дрежки, малко по-скъпа ламарина и... Последното не го казвай. Няма да го казвам в ефир. Двамата се запознават на къмпинг и решават да се махнат от стреса и фалшивите хора в големия град. Живота в природата ме прави по-добра майка и по-добър човек, следвайки някакси нейните естествени ритми. Мога да отдам много повече на децата си, отколкото в града.
В момента семейството на Свилена и Никола се изхранва от рентиерство и училище за конна езда, което двамата създават преди няколко години. Грижи се за много коне и те са най-важното в живота му и най-водещото. Денят на Свилена минава в грижи за децата и за цялото домакинство. Чистя, готвя, какво друго се прави. Помагам на Никола понякога, ама в повечето случаи той се справи без мен. Когато грижата по животните приключи, семейството се събира около масата. Винаги вечерят заедно и никога не забравят да благодарят на Бог. Отче наш, ти, който си на небето, да се свети името ти, да пребъде царството ти. Амин. Свилена и Никола не обременяват децата си с високи очаквания и са твърдо против посещаването на ясли, детски градини и особено на извънкласни дейности. Децата си имат свой собствен път и ние не се опитваме да ги набутаме в някакъв кълъп, който мозъците ни биха избрали за тях. Имам воден мотор. На всяка една поляна мога да бъда щастлива, дори само в тази каравана, с любимите хора около себе си. И това е напълно достатъчно. Днес е първият ден от размяната на Свилена и Албена. Двете приготвят багажа си, но при Свилена ситуацията е малко по-различна. Житейската й философия е, че едно дете не трябва да бъде отделяно от майка си по насилствен начин. Затова, макар че малкият й син Кан е на година и 3 месеца, тя продължава да го кърми и ще го прави докато момчето стане поне на 3 години. Поради тази причина Свилена ще отиде в новия си дом заедно с малкия си син. Би било кошмарно, ако отидем някъде, където тотално са скъсали връзката с природата. Дано само да нямат някакви много животни, трябва да е мрина или домашни любимци биха ме ужасили повече. Преди да се запознаят с новите си семейства, Албена и Свилена ще натрупат първи впечатления от домовете, в които ще прекарат следващите дни. Но тук няма къща. Само кухнята е по-голяма от цялата каравана. Има лайна, добре има лайна. Много е изчистено, стерилно дори. Не бе, тук не живеят хора, не е вярно. Има деца. Не ми изглежда да има деца. Или ги държат на каишка, не знам просто как се пази едно такова място. Ох, не. Печка на... Няма ли баня? Трета баня. Някои хора какви пари харчат за такива неща, направо не го побирам. Не може да бъде истина. От дрехите. Огромен, безкраен дрешник. Как може да имаш деца и да живееш така? Господи, там какво има? Да, мамо, тук живеят майкакички. Това е кухнята ли? Тук готви. Тежерата! Да, бе, не е истина, не може да бъде истина. Тежерата не може да готви в тази тежера. Не. За деца да живеят в такава обстановка, както е тук, особено долу в кухнята и хода толкова стерилно, сигурно е голямо мъчение, сигурно през цялото време им се казва не пипай, което ограничава много от свободите на децата и което аз смятам за ненужно. Тук никога не е метено, абсолютно никога не е метено. Ох, искам да се махна от тук. Шокът за Албена е пълен. Тя обаче тепърва ще се запознава с детайлите от живота на Свилена и Никола. Всеки ден се храним заедно. Това се случва на масата. Ако решим, може и на... Ако решим, може и на пода, както дойде. Това не е истина.
Но те са като животните. Те животните са по-чести от тях, за Бога. Аз съм зодия Лъв и обичам лукса. Мен ме изкарва от равновесие, мизерия, мръсотия и нечистоплътност. Аз съм много гнослива. Ужас. Горкия Никола. За сега нямаме пералня и перем веднъж или два пъти в седмицата по приятели и роднини. Аз не съм окей с тези хора. Не съм окей с този човек. Обичаме да излизаме по ресторанти, пияно барове, чалга дискотеки, клубове. Чалга като чуя и получавам уртикари. Ние ли страх, като толкова вярва в Бога, че Бог гледа как караш децата да живеят в мизерия? Няма ли срама, няма ли достоинство? Не искам да я виждам, не искам въобще да я погледна в очите. Това за мен не е човек, не. Не е ли страх, че тези деца се разболеят от нещо? Срамувам се, аз се срамувам като човек, като жена, срамувам се, че го чета, не искам да го чета. Няма да чета так, не, отказвам се. Искам да се забудя от този кошмар. Очевидно е, че за Свилена и Албена предстоят дни пълни с големи предизвикателства. Всеки момент двете жени ще се запознаят с новите си семейства, но преди това Албена я чака среща с животните, които обитават новото й жилище – котки и мишки. Ох, е мишката. Точно до мене. Ужас, може ще ме разболеят от нещо тия хора. Не мога да стоя тук, тия учи ли са? Стига ми ще пада някаква болест, пак от центъра. Аз съм Сашо, приятно ми е. Свилена, много ми е приятно. Ей! Здрасти, аз съм Алекс. Здрасти, Алекс. Това е Кан. Здравей. Аз съм Рената. Здравей, Рената. Децата, разбира се, са съвсем чисти и спретнати, както подобава на обстановката, в която живеят. Аз, за съжаление, в момента на моите деца не мога да им осигуря това, пък и не го смятам за нужно. Нашата Албена къде е? В кой град е? В Каравана е. В Каравана? В Каравана е, да. Добре. Ние съвсем наскоро... да, съвсем наскоро паркирахме там караваната и предстои ни така да си построиме наша къща там в близост и в момента е на една гола поляна. И прочитайки нещата в книгата на домакинството, ми се струва, че ще е шокирана от някои неща. Ами... Да не ви плаша. Здрасти, аз съм Албена, приятел. Добре дошла. Първите ми впечатления от Никола и двете деца бяха наистина потресаващи. Външният ми вид е трагичен. Не мога да живея в тези условия. Не искам да докосвам нищо в тази къща. Искаш ли да си извършиш ръцете, където пипа сега земята? Да, може. Не мога да ги гушна тези деца. Размяната между Свилена и Албена започна и двете жени ще имат своята първа вечеря в новите си домове. Ти винаги ли си живяла в Каравана? Живяла съм в много подобни на вашите условия и като цяло не ми е чуждо, нали, да кажем, лукса, подредбата, скъпите вещи. Някак си в годините си дал сметка, че това не са важните неща от живота, материалните неща. В същото време новото семейство на Албена има своята първа вечеря в близката кръчма. За мен града не е хигиеничен. Градът не е хигиеничен, а там, където се разхождат котките, е хигиенично. Да. И там, където има прахоляк и не е изчистено. Има много бактерии и много неща, които през цялото време са в атака с нас. И най-важното нещо, което ни предпазва е имунната система. Имунната система иска чиста храна, чиста вода, не хлорирана
иска храна, която не е генно модифицирана, с консерванти и всички тези неща. Иска слънце. А не иска елементарна хигиена. Не иска децата да са изкъпани, да са сресани. Не те ли притеснява този факт? Ти си направил твой избор, окей. Жена ти е направила твой избор, окей. Но това не е окей за децата ви. Вие не осъзнавате ли? Не виждате ли? Аз това ме притеснява. Вие не виждате. Там играеше една котка с една мишка. Тази котка се качи на приборите, на които ядете. Имаш лека фобия, ще ме прощаш, но развива си малко по... Значи аз съм грешната. Не бих казал, имаш различна позиция. Искам да е чисто, искам децата ми да са чисти, да са спретнати, да нямат мръсни ръце. Моите да са здрави и да са с чисти души. И знаеш ли, айде стига да спориме, моля те, не ми е приятно вече. Аз не споря, аз искам да разбера. Не създаваш ми едно такова чувство, че трябва нещо да се обяснявам. Не се обяснявам на никой. Ама добре, знаеш виж, ли, аз първо виждам пред майка ми не се обяснявам, пред аз не баща искам ми. да ми се Начинът ми обясняваш. живот е мой, ако не ти харесва, ако имаш да ми зададеш културни въпроси, аз задам културни въпроси. по нежен начин, искам да ми бъде добре, извел съм те на вечеря. Съжалявам, ако не ти харесва и ти е мръсно, ще ти кажа какво ще направим. Знаеш ли, микроорганизмите в пръста създават хормона на щастието. Какъв хормон на щастието ще даде фашкията върху играчката? Беше много тежък ден за мен. Емоционално съм съсипана. Не може да ме убеди никой, че хормона на щастието се получава от конски фашки, от прахта и мръсните ногти. Нов ден от размяната. На Албена й предстои да осъзнае, че в света, в който е попаднала, дори и най-елементарните неща се случват по много по-различен начин. Зъбите и очите в училище. Аз ще си измия само с вода тук. Добре, четките слагате за училище. Защо? Там, защото там ще ги измием. Сега тръгваме вече. Няма там. Тук ще ги миеш. Добре, съгласен съм, започвай. Добре, ама искам вода. А пастата къде е, знаеш ли? Без паста, с вода. Само с вода. И така може. Тати разрешава. Заповядай. Всеки истински пират може да решава сам с какво да си измие зъбите. Търкайте бързо, нямаме време. Хайде бързо да не изпускаме училището. Отговорностите са ми повече, отколкото на нормалните хора. Аз нямам абсолютно никаква вина. Моя съпруг, моето семейство също има изключително динамичен ритъм на живот. Айде тогава да го действаме. Ставаме в 6, значи с този тон ти няма да ми говориш. Добре. Какво ще говоря аз е моя работа. Добре. Имам глава на раменете си, имам мозък, имам чувства. Добре. Забранявам да си говори с мен. Аз вече тръгвам. Сложил съм вода вряла в една тенджера. Има 1-2 чашки тем подобни. Аз няма да докосна нищо в този дом. Съжалявам. Тук аз се притеснявам за живота и за здравето си. Няма да докосна нищо. Време е и животът на Свилена по правилата на Албена да започне на пълни обороти. Денят е препълнен от ангажименти, а графикът на децата разчетен по минути. Добро утро, Сашо. Как сте? Добре, направих закуска на децата. Те хапват. Ние в 7:30 с Рената тръгваме за училище. Александра е на английски в 10:15. Трябва да я закараш долу в центъра. След това тя самичка отива до училище с метрото. Рената трябва да я вземеш към 5:30 от часна занимаване в центъра. Като чух какво трябва да се прави днес, Рената от толкова до толкова, Алекс от толкова до толкова, всички тия графици са толкова ограничаващи, просто ми става жал. В същото време, след като Албена отказа да върши всякаква домакинска работа, Никола се принуди да повика своя позната, която да се погрижи за обяда на децата. Аз имам проблем с хигиената тук и ме е страх да пипа. Реално няма какво. В смисъл, те микроби са наистина много по-различни от това, което примерно в града. Нещо може да ти докара жълтеница, някакви такива неща. Тук няма как, защото тя няма как да оцелее. Първо е по-студено за нея. Аз искам да се застраховам. Това с ходенето по
по тези кръжоци, тези извънкласни дейности. Виж с какво е свързано. Стоене в трафика, хората са толкова изнервени, просто могат да ги почувствам как се... така, всички са в напрежение. В днешно време повечето хора са се превърнали доброволно в роби. Буквално. С оковите и всичко останало. Човек трябва да възвърне малко от свободата, която му се полага, а не да става роб на работата си, задълженията си, службата, трафика, банката и шефа, да знам какво ли още не. Начинът на живот, който ние сме избрали, съзнателно ни връща някои от свободите, които повечето хора днес просто нямат. Искам да ти кажа следното нещо. Храната ни, която е отровна, поради вътре нещата, които са сложени да не се развали, подсладителите, аспартани, овкусителите, всичките тези неща, е възможно най-мръсното нещо на тази планета. Ти продаваш храна на децата, която предполагам не е биологична, ама не, чакай, ти за мене не можеш да бъдеш гледна точка. За каква храна ми говориш, за Бога? Повишаваш ми тон. Ама ти ме изкарваш извън, не знам и с какво, не изнерви, не знам и с какво. Моите деца, дори да играят в конюшната, ти гарантирам, че е 300 пъти по-чисто от парка на свободата. Никола не спира да убеждава новата си съпруга в правотата на живота, който е избрал за семейството си. По това време, Свилена е ангажирана с разкрасителните процедури, които са задължителна част пък от живота на Албена. Та коса най-отдавна не е била постригвана. Ами, от миналото лято, именно 7-8 месеца сигурно. Плаче за постригване, направо крещи. Цялата тази култура, жените да посещават всякакви козметични процедури, всъщност храни една шепа индустриалци, и то, за съжаление, това са химическите индустрии и най-вредните неща за планетата. Една жена трябва да се чувства красива отвътре и това да й дава самочувствието, че тя е такава и отвън. Не мисля, че маникюра или прическата, цвета на косата или дължината на косата могат да променят нещо, кой знае колко. Много е приятно. Няма да лъжа и да си кривя пак душата, казвам, но няма никакъв шанс да свикна с този начин на живот. Имам къде по-важни неща да правя. Примерно да съм с децата в този момент и да правим нещо заедно. Точно това в момента прави Албена, но когато играта с децата е край локва в гората, това за нея не е вреда на нещата. Малкият продължава да си играе в тази кална локва. Той няма къде да си измие ръцете. Тук няма течаща вода, няма баня, тук няма тоалетна. Не знам къде ходи до тоалетна, още не съм попитала. Малко ме притеснява отговор. Къде е тя? Там. Ама има ли постройка? Или ходите при борчетата? Вътре в борчетата. Вътре в борчетата ходите до тоалетна. А с какво се бършите, като ходите до тоалетна? С хартия. Абе, простай да те питам, с полицията нещо общо имаш ли? Аз ли? Да. С полицията не. Само те питам. Не, аз само те питам. Не, нямам. Ами що за разпитваш сина ми се едно на разпит полицията? Не ви питам по къде ходи тоалетна, защото на мен ми се ходи до тоалетна. Да ти кажа едно нещо с цялата си любов и уважение към непознати хора. Ако те чуя още веднъж да провокираш член от семейството ми относно условията ми на живот, факта, че до този момент не си тук, не вършиш своите задължения на съпруга, ще те помоля, поне не провокирай сина ми, след като не ти е неудобно, че дойде друг да сготви супа на децата ми, не ги провокирай с въпроси. Аз свърших. Благодаря, че ме чу. Разликите в философиите за живота на Албена и Свилена са на всички възможни нива. Сега новата съпруга на Сашо ще трябва да си припомни още една част от човешката суета, която тя категорично е оставила зад гърба си – пазаруването на дрехи. Тази цялата индустрия води до обедняването на много хора. Специално се шият всичките неща в страни от третия свят, където
плащат на хората, които ги шият, на производителите на тъканите, някакви стотинки. След това ги продават на нас с огромна печалба. Аз днес избрах да не си купя нищо, защото вярвам, че това е излишно прахосничество. Освен това, не съм много сигурна, че той се чувства тук много добре. Просто като вляза в мол, усещам в гърлото си как въздуха не е мой, не е за мен, не е за нас. Животът на Албена и Свилена коренно се различава не само по дневната програма на двете жени. Вечерите в двете семейства също нямат допирни точки. Много ми е тъжно, като виждам, че за поредна вечер децата стоят пред телевизора и блуждаят, просто като зомбирани. Всяка вечер ли гледате телевизия? Ами да, обикновено, когато седем да вечеряме, пускаме телевизията и си гледаме, да. Вие цял ден не сте заедно, не сте ли по това време, като съберете, си разкажете кой какво е правил, нещо да си говорите, защото и без това хвърчите по цял ден насам там. Не знам друго какво може да правим, защото ние гледаме телевизия, ядем, ние с Рената се качваме да си лягаме и си гледаме в леглата телевизия. Друго не знам какво може да правим, не сме свикнали да правим нещо друго. И имате ли представа в тяхния килер колко игри има? Има колкото в някоя книжарница, сигурно няма толкова. Имат пъзели, вместо това седят и гледат телевизия. За мен просто няма по-глупав начин да си прекарваш времето. Това е прахосничество на време. Колко време имаш ти със семейство си вкъщи, оползотвори го по някакъв хубав начин, да се запомни, да остане нещо, какво ти остава от гледане на телевизия. В караваната на Никола няма телевизор, а краят на деня е време за разговори около масата в компанията на приятели. Имам трошийка, искаш ли? Не, лад. По-скоро нещо за... А кашкавалчето взе ли? Да, в колата чакай. Ай, кашкавалче, сиренца и препечени филийки тази вечер. Тате готви. Трети ден, специалитета на татко. Утре е денят, в който двете жени ще сменят правилата в новите си семейства. До какво ще доведе това? Война или преосмислене на житейски философии? Това ще стане ясно веднага след реклама. Албена, която е влюбена в лукса и удобствата на материалния свят, и Свилена, която е избягала от цивилизацията със своето семейство, размениха домовете си. Двете съпруги се сблъскаха с действителност, която не разбират и не одобряват. И днес имат възможност да променят правилата за живот в новите си домакинства. Вече 5 дни живея във вашия дом и по вашите правила. Ходих на маникюр, на фризьор, шлях се в мола, цепех секундата за този или онзи ангажимент и си припомних, защо преди почти 10 години направих съзнателният избор да се откажа от всичко това. Семейството ви робува на стриктни правила, графици и планове. Сашо, с Албена сте се превърнали в таксиметрови шофьори на децата. Отпуснете малко коланите и прекарвайте повече пълноценно време с тях като родители. Но не в големия град, а в природата. Тя крие всички отговори. 2. През цялото време изхвърляте остатъците от вечерята в боклука. Така не изграждате от децата уважение към храната и ресурсите на майката земя. За да променим това, ще направим малка зеленчукова градина в двора. Тотално разхищение е да купувате толкова дрехи за децата при положение, че след няколко месеца те вече няма да им стават. Вместо от мола, част от гардероба им може да се набави от магазини втора употреба. Докато аз съм в този дом, телевизия няма да се гледа. Ще прекарваме вечерите си в игри, готвене, разговори и стойностни забавления. Това са моите правила и те влизат в сила от този момент. Новите правила на Свилена много ми харесаха, особено градинката и да не гледаме телевизия, защото ще си играем, много ми харесват. Не харесвам дрехите втора употреба, не са нещо, което в момента е модерно и което известните хора носят и което децата гледат и се обличат и това изобщо не ми харесва. Най-големият проблем във вашата къща е чистотата и личната хигиена.
От времето прекарано с вас, установих, че съпругата ти не се справя като домакиня и има нужда от постоянна и спешна помощ. Тази помощ ще окажеш ти, Никола, за да се научиш и да цениш повече чистотата. Трябва да изчистиш цялата къща, кухнята и караваната. Животните да не влизат в къщата. Деца и лична хигиена. Всяко дете да има лично гребенче и да срезва косата си сутрин и вечер. Редовно да измиват ръчичките си след игра, да имат дрехи за игра, които да са различни от дрехите за всички останали активности. Семейството така да организира времето и задачите си, че да успяват всеки ден да си вземат душ. Добре, понятията не искам повече да ги обсъждаме. Казах, това, което за теб е мръсно, за мен е чисто. А това, за което за теб е чисто, значи моите деца не учат в центъра на София, там където ти си пратила твоите, аз не бих позволил на моите да минат без мен. Не се срамувам от хигиената си, с радост бих я подобрил, отново бих се къпал. Аз съм градско дете. Роден съм в град, няколко от поколенията ни са родени в София. Къщата ни е в центъра на София, не искам да говоря, в смисъл, аз не се гордея с това, да не говорим, че съм пътувал и по света, където също имаме някакви семейства и някакви къщи и ти казвам, много по-важен е имунитета на човек. Виж какви красиви неща се случват около нас. Не сме стигнали до коне, не сме стигнали до градивни, не си говорим за изкуство. Да, няма смисъл. Ти не искаш да чуеш гледните точки на другите хора и малко от малко да смятам, че те изслушах, но ти малко по малко искаш да ти повярвам, ти искаш да ме промениш. Отново ти казвам, не си купувам здраве нито от аптеката, нито от мола. Здравето го приемам единствено от слънцето, от чистия въздух и вода и от чистата храна. Няма да контактувам с него. Той ни чистоплътен душевно. Няма да контактувам, не отивам повече никъде. Никола не прие правилата на Албена и изглежда, че двамата никога няма да намерят общ език. В същото време, Свилена успява с лекота да наложи своите промени в семейство Бояджиеви. Гръбнете сега по една шепичка и помиришете почвата. На какво мириш? На гора. На гора? На бор. Мисля, че беше много важно за децата най-накрая да излязат от тази стерилна обстановка. У дома всичко винаги да е лъснато до перфекция, никога нищо не се цапа и просто да се зарове в пръста. Това се отразява много добре както на здравето им, така и на самочувствието им, на имунитета им. Всеки ден не трябва да ги поливаме. Не е важно да всеки ден, просто ти ще проверяваш. Ако видиш, че почва да изсъхва отгоре почвата, ако виждаш, че изсъхва отгоре почвата, тогава не е страшно човек да си хапне малко почва. Нали така, Канчо? Хармонията се настани в къщата на Бояджиеви. Същото сега ще се опита да постигне и Никола. След като първоначално възстана срещу правилата на Албена, потомъкът на братя Миладинови ще започне да следва препоръките на новата си жена и организира семейно посещение на селската баня. Албена, искаш ли да те заведем на баня? Искаш ли? Не, миличък. Аз няма да стоя някъде в близост до Никола. Няма да седна с него на една маса, няма да говоря с него. Не го чувам, не го виждам изтритни, не го виждам, аз виждам през него. Момчета, дойде момента да ви кажа горчивата истина. Ще се разделиме с тази мърсотия сега. Атака на банята! Днес през деня Алек ми каза, че те всяка седмица ходят на баня. Моето желание е те да се взимат душ всеки ден. Затова това посещение на банята не го приемам като изпълнение на едно от правилата, които трябва да свинят. Добре, брати и сестри, свършихме това задължение, изкъпахме се отново. Беше трудно, беше тежко. Кирта не искаше да излиза. Въпреки това, след геройски усилия, опълченски напъни, успяхме да почистим тези тела, за да прекараме в тях още известно време от този отрязък от реалността, в който сме в тази весела компания. Според правилата на Свилена, децата на Бояджиеви трябва да си купят дрехи от магазин за втора употреба.
Свикнала да пазарува единствено в мола, Алекс отказва дори да слезе от колата. Дали Свилена ще постигне някакъв успех поне с Рената? Я виж. Ти дори не си го видяла още. Виж, няма петна, няма... Въобще не се разбира, че е носено. Рената е предубедена. Сестра и въобще не пожела да дойде. Естествено, че тя няма да се излъже и да пробва нещо дори. Ренатка, моля те, виж, какво не й харесваш? Бяла, семпла, много е хубава рокличката. Не искам пак да идвам тук, защото не ми харесва. Няма хубави дрехи и ми е гадно, защото други хора са ги обличали. Децата на бояджиеви не останаха доволни от днешния пазар. Точно на другия полюс обаче са емоциите, които децата на Миладинови ще изпитат, когато Албена ги заведе да им купи чисто нови дрехи, с които да ходят на училище. Това ми харесва. Тези са пижамки. Харесват ли се? Да. Много сте красиви. Като се приберем вкъщи, ще кажем на тати, ще му ги покажем дрехите и да видим какво ще стане. Ела да ти покажа нещо, имам двулицево яке. Двулицево яке? Двулицево, да. Ето, от тази страна имах такива, виждаш ли, каквито са чорапите. Къде ти е татко това яке? Ми от София. Кой ти го купи? Албена ли ви ги купи? Да. Браво! Вие благодарихте ли? Да. След като претърпя провал с дрехите втора употреба, Свилена ще покаже на Сашо и децата своето разбиране за вечеря и пълноценно време, прекарано далеч от телевизора. Тази вечер беше напълно по вкуса ми. Доближи се малко до това, което имаме от дома. Сядаме вечер заедно и казваме молитва. Отче наш, ти, който си на небето, да пребъде царството ти, да се свети името ти, както на небето, така и на земята. Благодариме ти за вкусната храна, която си ни дал днес и те молим, дай ни ги утре. Амин. А след вечеря е време децата да използват въображението си и да направят фенери от подръчни материали. Успяхме да измислим нещо, което е забавно всички ни. Вместо всеки да е по таблетите или да гледа в телевизора. Беше ми по-забавно, отколкото да гледаме телевизия, защото всички бяхме заедно, а когато гледаме телевизия, не си контактуваме чак толкова много. Едно от правилата, които въведе Албена, беше Никола да почисти кухнята и караваната, за да се научи на хигиена и да я оцени. Въпреки че неговото разбиране за чисто и мръсно е съвсем различно от нейното, днес той ще й покаже, че има желание за промяна. А с Албена ще се случи немислимото. Добро утро, Албена! Как спа? Благодаря, чудесно. И аз. Какво сънувах? Сънувах, че съм си дигнал хигиената. През цялото време ставам все по-чист и по-чист. Чиста от сутрин до вечер. А на поляната започват да ми казват Холю хигиениста. Какво добро момче беше, в какъв звяр се превърна. Може би малко съм започнал да се вманячавам с хигиената. Благодаря, че си изчистил. Имаме дума. Тя каза нещо. Добре. Жените са непредвидими. Така, отивам да си измия ръцете. Може да ми пуснеш котлона, искам да измия чиниите. Добре, това е чудесно. Какво нещо е живот? По-добре е жена с ръкавици, отколкото никак. Малко трудно без препарати, но мисля, че ще успеем и да поизчистим малко. Хормона на щастието успя да докосне съществото на дамата и тя започна да се променя. Ти с какво обичаш спагетите? С сиренци или с кашкавал? Сега можем да слагим кашкавал. Мисията ми е абсолютно изпълнена, дори да не се качи на кон или да не види гората. Тя е вече нов човек. Дигни двете ръце нагоре. Не искам да така ще падна, завой с дигнати ръце. Едната само. Хубаво ли е на кон? Да. Ами аз мисля, че ти си свърши чудесно работата. Кая, благодаря, малко майстра. Още
един шок пребори в живота си. Това е ездата на кон. За Бога! Изпърдя ми се в лице. Тя ли? Да. Ами добре, иска да каже, а за мен спагети, що няма? Ай. Абе, доброто победи, бе. Това исках през цялото време ми се губеше. Доброто победи, като в приказките. Приключението за Свилена и Албена е към своя край. Двете жени стягат наново багажите си и се сбогуват с новите си семейства, за да се върнат обратно в своя си свят. След всички перипетии, през които минаха, съпругите все пак си тръгват с усмивка на лицето. Но двете имат много още какво да си кажат, и хубаво, и лошо. И това ще се случи на предстоящата обща среща, веднага след рекламите. Цели 10 дни Албена и Свилена живяха в коренно различен от своя свят, в опит да подобрят още повече семейната хармония, която имат в домовете си. Дойде време двете жени да се срещнат отново с мъжете и след това всички заедно да извадят изводите си от размяната. Как беше твоето преживяване? Ами ни беше добре. Даже беше шокиращо. Много шокиращо. За мен лично шока дойде от хигиената. И това беше нещо, което буквално ме удари в стената и аз, вярвай ми, едвам станах оттам. Аз, за мене си, теб те чувствам по-виновна за тези условия. Защото мъжа изначало трябва да се грижи за прехраната, но ти си всъщност пазителката на дома, ти си пазителката на семейството, ти трябва да създадеш тези навици, които аз някак си не ги видях в това семейство. И затова аз те обвинявам за това нещо, което преживях. Виждах една жена престъпник и един мъж престъпник, каращи децата им да живеят в тези условия. Ако ти се беше появила в някой от този, щях да те разкъсам. Не, нямаш да те набия. Щях да те разкъсам. Със собствените си ръце и със собствените си зъби. Какво те шокира толкова? Хигиената. Хигиената е под нулата. Това е нещото, което започнахме да променяме с Никола и което мисля, че тръгна да се случва. И аз имам една изключително голяма молба към теб да продължиш това нещо. Ти имаш едни прекрасни деца, толкова слънчеви, толкова усмихнати, толкова искрени. Невероятно, аз за първи път виждам такива същества. Те не се скараха, не повишиха тон, не се разсърдиха, не се разплакаха. Аз не съм виждала такива взаимоотношения между братята. Моите деца няма такива взаимоотношения. Пред мене имаха, ако щеш, вярвай. Мога ли да прекъсна за секунда? Да, може. Вярваш ли първото ми притеснение, когато влязах в твоя дом, какво беше? За здравето на децата ти. Аз не мога да си представя някой да живее в такава стерилност и да бъде здрав. И то е защото моите убеждения са, че колкото повече стерилност, колкото повече препарати се използват, колкото повече чистота, толкова по-малко имунитет, толкова по-малко истинско здраве. Така че виждаш двете противоположности. Имате една прекрасна къща, ма за какво ви е? Прибирате се вътре само да хапнете вечерта и да спите. А пък с децата да не кажа какво е това прекарване на време с децата. Пред телевизора, всеки на таблетите, всеки с неговите си неща. Много ми се иска по някакъв начин твоите ангажименти на децата така да ги поразместите малко, че да прекарвате някакво време повече заедно. Важното беше, че всички тези изненади дадаха един супер шок в началото, който обаче се отработи и всичко завърши добре, като в приказките. Това е нашия извод на мен и на Албена. Така че много благодаря още веднъж на Албена пред всички и пред мъже и супер готини сте. Много благодаря, че го направихме толкова добре. Благодаря ти. Обичаме ви. Беше готино, наистина. Нека ако всички съседи и всички хора, които ни гледат, имат проблеми и виждат различията си хора, вижте хубавото между вас и започнете оттам, както аз и Албена. Благодаря за вниманието! Как да ни го гушна? Извинявайте, ама... Размяната между Албена и Свилена започна с пълно отричане, шок и сълзи, но завърши с любов и разбирателство. Време е съпругите да се върнат при децата си и да решат кои правила приемат и кои не. Ренатко!
Ама, зайче, зайче. Зай, мама е тук. Мамината ми, тялата ми златна. Виж, мама си е тук, нали? Маленьката ми тя. Я да видим. Правилник на дома. Първо, по-малко отговорности за децата, повече разходки в природата. Искаш да се откажеш от нещо? Не. Значи, по-малко отговорности, повече разходки в природата. Да. А къде ще ходим? В гората. Добре. Край на гледането на телевизия, вечерите са за игри и разговори. Ще гледаме ли телевизия? Да. Ама пак 50 на 50. Да. Добре. Поддържането на зеленчуковата градина е задължение на майката и децата в къщата. Остава. Кое бе? Направихме градинка е там. Отвън. Ами той може ли пак да е 50 на 50? Заедно ли ще се грижим? Да. Вместо от малко мола, част от дрехите на децата да се купуват от дрехи за втора употреба. Махай го всичко. И аз съм на това мнение. Махаме го Бяхме всичко. това. Мамо, знаеш ли, че наистина бяхме в такъв магазин и миришеше много гадно и Смиля не искаше да ми взимаше дрехи. Някаме го, мамо, даже е така го зачеркваме. Правила. Къща. Почистване на цялата къща. Прибиране на всички играчки на децата. Абсолютно съм съгласна. Животните да не влизат в къщата. Това може би ще бъде трудно. Деца. Лична хигиена. Редовно срещване на косите. Миене на ръце. Прекомерно миене на ръце. И това пък не е добре. Четири седмици по-късно. Никола отказа да затвори кухнята и животните продължават да влизат там. Свилена обаче почисти и подреди всичко в караваната и кухнята. Децата вече прибират своите играчки и мият ръцете си редовно. Въпреки натоварения си график, Албена и Сашо все по-често намират време за разходки в природата, заедно с децата си. Зеленчуковата градина на Свилена не просто запази мястото си в безупречния двор на Бояджиеви, но и получава всекидневни грижи. Пазаруването в магазин втора употреба вече е само неприятен спомен за малката Рената, чието дрехи отново се купуват от мола.